Как местната власт в Разград се съобразява с нормативната база и политиките на Министерството на образованието, с интересите на родителите и училищата на своя територия по работата си по план приема за новата учебна година и приема на първолаци? На първо място трябва да спомена, че категорично се спазват наредба номер 10 за организацията на дейностите в училищното образование и новоприетата наредба номер 24 от 10 септември 2020 година за физическата среда. Наредбата казва, че общината трябва да изготви система за прием първи клас със съответен график, със съответни райони, да направи списъци на учениците по тия райони, които са по постоянен и настоящ адрес, което е свършено. И наредба 24 за физическата среда, информационното и библиотечно осигуряване на детските градини, училища и центровете за подкрепа и личностно развитие упоменава какви трябва да бъдат помещенията, които се използват за класни стаи, т.е. че на едно дете трябва да се осигури 2 квадратни метра пространство, площ за пребиваване в съответната стая. Има ли училища на територията на община Разград или пък центрове за подкрепа на личностното развитие, които имат проблем с това да отговорят на изискванията в наредбата? Има такива училища. Това е във връзка с факта, че няколко години назад, две от училищата учиха на двусменен режим, поради факта, че в една сграда се помещаваха 2 учебни заведения и понеже той факт вече е отстранен, сега училищата разполагат изцяло с цялата база собствена и се оказва, нали, че има помещения, които се използват за класни стаи, но не отговарят на изискванията на тази наредба 24, с което, разбира се, ние сме съобразили и сме направили едно предложение във връзка с приема, как би могло във времето напред, в рамките на 3 години, този проблем да бъде отстранен. Предполагаме, че става въпрос за по-големи училища. Кажете ни, кои са те? Става въпрос за основно училище Васил Левски, Разград, и основно училище Никола Йонков Вапцаров, Разград. Да, големи училища са, доскоро те бяха на двусменен режим с още едно училище. Така че сега ще преведем класните стаи според изискванията на тази наредба. Колко деца се очаква да станат първолаци през новата учебна година и в колко паралелки ще бъдат разпределените? За жалост, тенденция в региона да пада броя на децата и в общината, разбира се. 273 са децата, които ще постъпят в първи клас на територията на Разград. От тях 243 са от града и 30 деца са от населени места, в които няма училище и се обучават в основните учебни заведения на територията на града. Ако предположим, че средната пълняемост на паралелките е 20, при максимум 22, трябва да бъдат разкрити 14 паралелки. Правим предложение, господин Денчо Боязиев, кмета, прави предложение за 16 паралелки, тъй като до 15 септември се предполага, че някои от семействата, които са в чужбина, ще се завърнат. Някакво преместване на семейства от други региони или от други общини също могат да направят такова преместване. Така че ставаме едни 40 деца, които потенциално могат да влязат в системата. Има ли промяна в районирането за приема за новата учебна година и какво пък налага такава промяна? Да, има промяна. Тя е по-скоро козметична, да кажа, тъй като има райони, в които броя на децата, след като беше направен анализ на данните от ГРАОН и съпоставени с платформата посещаемо и безопасно училище, се оказва, че са с по-малко брой ученици за сформиране на подходящ брой паралелки за съответното учебно заведение, се наложи мъничко, нали, да бутнем от районите, така че за всички да е балансирано определението на броя на паралелките за новата учебна година. Критерия местоживеене ли е водещ при записването в първи клас? Критерия местоживеене, постоянен настоящ адрес, това е изчистено в двете системи, на ГРАОН и на посещаемо и безопасно училище. И от бройката, която сме получили, сме се съобразили, нали, с предложението за броя на паралелките, които трябва да утвърдят директорите към 30 март. Това е първият срок, който е на дневен ред. Кои са следващите, които трябва да бъдат спазени при приема за новата учебна година? Това е срока, в който директора на училище, което ще приеме деца за първи клас, трябва да издаде заповед за утвърждаване на броя на паралелките, за критерия,
критериите, по които ще се извършва приема, графика, по който ще се извърши приема в съответното училище, след което тече срока от 1 до 10 април, трябва да се предоставят тия документи, заповедта на началника на регионално управление на образованието, като предварително финансиращият орган съгласува определения, утвърдения брой паралелки. Откъде могат да почерпят още допълнителна информация родителите на деца и всички други заинтересовани? След сряда на сайта на общината ще бъдат качени абсолютно всички документи във връзка с приема, системата, графиките, районите. Абсолютно всичко ще бъде качено на сайта на Община Разград.